на работа се забавя. Разширяващите се шарнири, които свързват 8-те части на стадиона, не са изцяло оголени. За да разглоби стадиона, Марк искаше да свали части от шарнирите. Но трябва да махне бетонните плочи при всеки от тях. Екипите успяха да махнат долните плочи, но не достигат безопасно горните. Ако багерът приближи, за да удари горните плочи, багеристът ще се окаже под падащи отломки. Екипът не иска да рискува. Отлагат разбиването. Това, че не могат да махнат плочите, променя задачата в последния момент. Сега трябва да премислим всичко. Тези плочи може да заседнат между секциите и да прекъснат падането при взрива. Ако секциите останат прави дори за секунда след взрива, ще провалят изпипания верижен взрив на екипа и ще застрашат околните сгради. Целта ни е като венчелищата на цвете да паднат навътре. Ако не постигнем този точен импулс и наклон и тръгнат да падат вертикално, венчелищата ще паднат навън. По улицата, по конгресния център, по релсите. Денвил, Вирджиния. Друга компания смятала да срине комина така. Но той се разклатил, поколебал и паднал на 18 метра от целта. Към група наблюдаващи и близките домове. Подобна грешка спрямо застроените съседни на стадиона райони ще струва милиони. Но няма време за ръчно премахване на плочите при шарнирите. И Марк решава да ги срути с експлозив. За нещастие това изисква сложен план. Ето как ще се постигне. Всяка 15 см подсилена плоча лежи на 2-етажни гради. 2 колони държат всяка града. Марк ще добави закъснение при верижния взрив, така че колоните от едната страна на шарнира да подадат преди тези от другата.